водна инфраструктура, земеразделяне, геодезически измервания по всякакъв повод. Всичко това е реализирано от наши възпитаници. Що се отнася до посвета, наши възпитаници са проектирали, строили, изследвали, измервали в Близки изток, в Ирак, Сирия, в Северна Африка, в почти всички държави, Тунис, Марокко, Алжир, Либия, в Южноафриканска република са работили, в Централно европейски държави, в напоследък много наши възпитаници работят и строят в Германия, в Франция, в Испания, също така в Обединеното кралство Великобритания.